Зад стените на този манастир е сцената на една от най-величавите битки на Априлската епопея. На 29 април 1876 година през вратата на Дряновската обител с развято знаме влиза четата на поп Харитон и Бачо Киро. Посрещат я игуменът Пахоми и други духовници в манастира. Отдавна са причастни към идеите на освободителната борба. Въстаниците забиват знамето насред двора. Първоначално, поп Харитон нямал намерение да остава в манастира. Но при опитите да се изтеглят от него, четниците разбират, че са обградени от многоброен противник. При създалата се обстановка, единственият изход на четата била да превърне манастира в своя крепост. Поп Харитон застанал пред своите четници. Един от спасилите се въстанници предава думите на войводската реч. Борбата ще бъде неравна. Да се бием ние, няколко души, с турската войска, с башибозуци и черкези. Но ние ще изпълним своя дълг към отечеството си. Братя, удари часът. Много са паднали за тая свобода. Нека умрем и ние. Подготовката за сраженията започнала веднага. На прозорците на манастирската ограда били направени малки отвори, през които да се стреля. На каменната манастирска ограда също били направени отвори и други приспособления за стрелба. Макар оръжието на турците да било несравнимо по-модерно, то дълго време ще бъде безсилно пред героизма на четниците, отстояващи своята крепост, която наричали свещено място. Боевете започват още на 29 април и се водели всеки ден. На 30 април турците засипали със стрелба манастира. Но въпреки това опитите им да приближат стените му се оказали безуспешни. Жертвите в турските редици били много по-големи. Не сполучили и опитите манастира да бъде подпален с хвърлените зад стената му пламтящи факли. По спомените на един от спасилите се четници, поп Харитон вдъхновявал отбраняващите манастира с точната си стрелба и безстрашието си. Виждате ли уния башибозуци? Гледайте как ще паднат като парцали отгоре. Стрелял и пеел с пълно гърло. Боят настана тупкат сърца ни. С него стреляли и пеели до вчерашните даскали, земеделци и свещеници. Превърнали се за часове в жертвоготовни войни. На третия ден от битките, турците започват опитите да склонят въстаниците да се предадат. Обещават им помилване, ако прекратят битката. През скалите се чува призив. Поп Балчо, даскал Киро, излезте бе кумити! Отговорът бил, вървете си в Анадола, вашата власт тука вече пада. След този отговор, турците участяват стрелбата. На другия ден на въстаниците било съобщено, че пашата им изпраща писмо. То било закрепено на върлина и носено от турски пратеник, а го взел младият въстаник Тодор Генчев. Занесъл го в игуменската стая, където поп Харитон и още един четник, поп Гаврил, пълнили фишеци. Малко след това силна експлозия разтърсва манастира. Между развалините четниците намират ранени поп Харитон, поп Гаврил и Христо Ганчев. Обяснението, останало в спомените на оцелелите, е, че младият четник изтървал цигарата си на пода, върху който имало барут. Трагичната случка обаче не променила хода на боевете. Тежко ранен и ослепял след експлозията, поп Харитон дал препоръка за войвода да бъде избран досегашния подвойвода.
писмото отговор въстаниците написали: Ние не сме излезли да убиваме, обираме и разбойничестваме. Тихо и мирно излязохме от домовете си и потеглихме за Балкана, да дирим свободата си и човешки живот. Като влязохме в манастира, не питахме ни Алито, ни Салито, ни Ахмеда, ни Хасана, но и ситаго Бога, който е с нас, против вас. Затова, кога ще излезем и как, само ние и Бог знае, а не вие. Не щеме да ни заповядате да излезем, нито ви пък и питаме. Колкото за оръжията ни, ще ги сложим, когато умрем, а ще ги носим, додето сме живи. Не ви ги донасяме, елате си ги вземете сами. Всички усилия на турците да приближат до оградата завършвали с провал и много жертви. Опитали се да събарят камъни от надвисналите скали, които да пробият оградата, но и това се оказало безрезултатно. От Търново било докарано оръдие, което хвърлило 30-40 снаряда, но и тази атака приключила безрезултатно. Тези съдбоносни за отбраната дни игумен Пахомий Стоянов решил да напусне манастира и да отиде при дряновските чурбаджии, за да действа заедно с тях пред турското командване за примирие, с цел да се спаси манастирската обител. Веста за изчезването на игумена накарала Бачо Киро да произнесе реч, която по думите на един от въстаниците подействала като балсам на борческите и измъчени сърца на ратниците. Братя, знам мъките ви, тъгите ви, за оставените на турския произвол деца, жени, бащи и майки. Вие оставихте всичко мило и драго. Но знам и това, че ние взехме оръжие, издигнахме байрак, да се бием за нещо по-мило, нещо по-славно, за свободата на поробеното ни и злощастно отечество. Смелост, братя! Дерзайте! Имайте упование на Бога! Не умира светата правда! Боевете ставали все по-ожесточени. Турците започнали да се прицелват по кладенеца и магерницата, по стълбите, свързващи отделните етажи и постройки на манастира. Брашното свършвало. Във фурната можело да се пече хляб само нощем. Въпреки това, затрудненията били преодолени. Горните етажи били пробити и поставени дървени стълби. Бачо Киро и още 10 четници напускат манастира, за да разберат има ли въстание в Габрово, но разузнаването им приключва безрезултатно. Посрещнати от потеря, те се връщат зад манастирските стени. На 6 май в резултат на неуспешната обсада, пред стените на манастира идва Фазлъ Паша. След поредните разменени писма с бранителите на манастира, той решава да го атакува с артилерийски огън. Ние сме решили да мрем и ще запазим клетвата си. След получаване на адръски отговор, Фазлъ Паша дал заповед да се атакува манастира. В своите бележки Бачо Киро отбелязва, че куршумите послали двора с метла да ги метеш. А от снарядите манастират пламна. Въпреки че манастират гори, не се чува глас за предаване. Четниците слизат в избените помещения на манастира. Въпреки двойният турски удар, артилерийски обстрел и атаки на пехотата,
Вечерта манастирът замръква в ръцете на въстаниците. В сведенията, които изпраща Фазла Паша до началниците си, броят на четниците е удвоен. Явно, опитният турски военачалник се опитва да оправдае на успеха си. Ръководството на бранителите изработило план за излаз от манастира. Нито един от четниците не искал да се предаде. На 7 срещу 8 май в манастирския двор се събрали всички, за да се простят с поп Харитон, с тежко ранените и с монасите, които оставали в манастира. Поп Харитон бил изнесен на черга, защото не можел да ходи. Отново, спомена на въстаника Петър Франгов е съхранил прощалните думи на войводата. Храбра ми дружина, сега се намираме в края на живота си, но ще се запишем в историята за вечно споменуване. Бодри ми юнаци, макар да не виждам, всичко чувствам. Не скърбя, че сме заобиколени, че манастирът гори, а че аз, когато щях да ви бъда най-потребен, останах без очи. Вървете срещу турската сган. Знайте, че ние тръгнахме да мрем за поробеното наше отечество, което ни извика за помощ. Четниците целунали ръката на войводата, който благословил оръжието им. Поп Харитон поискал да го убият, но никой от въстаниците не събрал сили да го направи. Знамето на четата било изгорено, за да не попадне в турски ръце. Четата била разделена на няколко малки отряда. Нямало друга възможност за спасение, освен разкъсване на вражеската верига. Планът бил да се излезе през задната манастирска врата и да се потърси спасение на северо-исток. Въстаниците стигнали до манастирското лозе, заградено с ниска каменна ограда. Вътре в лозето била разположена на бивак турска рота. В ожесточения нощен бой били дадени много жертви и от двете страни. Част от въстаниците се върнали в манастира. Тези 40 души на сутринта направили още един опит да пробият турски обръч, но почти всички били убити. По нареждане на Фазла Паша, пленените били обезглавени пред очите му. В доклада си той ще напише с гордост: проклетите глави ми бяха поднесени. Сутринта на 8 май манастирът крепост е овладян от войниците на Фазла Паша. Ранените били изведени от избените помещения и избити. Сред тях бил и слепият поп Харитон. Според други сведения, той се самоубил преди влизането на турците в манастира. Църковните вещи били ограбени и месеци след това продавани по пазарищата на Дряново и Габрово. 145 души загиват в Дряновската епопея. Само 47 от участвалите се спасили. Според историците, бойната дейност на четата на поп Харитон в Дряновския манастир е изключителен феномен в историята на Априлското въстание. В никой друг район на въстанието не е имало толкова силно изразено числено превъзходство на турците. Въпреки броя си и модерното си въоръжение, те остават пред вратите на манастира 9 дни. Според изчисленията на изследователите, срещу един въстаник са се били 24 турски войника.
Аскерът нямаше прочет, пише Бачо Киров в своите бележки. За превземането на манастира е привлечена от две турски армии, общо около 5300 души. Дряновският манастир влиза в преписките на европейските дипломати, някои от които го споменават като място, където е пролята млада българска кръв. След като се откъснал от войниците на Фазла Паша, Бачо Киро потърсил помощ у няколко свои приятели. Вратите на къщите им обаче се оказали затворени. Жестокостите на турците били сковали от страх хора, които до вчера били в опиянение от края на робството. Бачо Киро намерил убежище в плевнята на дядо Дончо от Бяла черква. Селените обаче скоро разбрали кого е приютил стареца. На един от тях Бачо Киро предал своите записки за подготовката на въстанието и за драматичните дни в Дряновския манастир. Целта си постигнах. Топът гръмна. Европа чу. Тя ще се намеси в турските работи. Тъй няма да остане. След тридневно криене в селото, където бил учител, Бачо Киро попаднал в ръцете на турската полиция. Предали го хора, чието деца белочерковският даскал бил учил на четмо и писмо. На една от стените в Бяла черква Бачо Киро успял да напише с въглен прощално писмо до близките си. С Богом, мили чада и приятели! Аз днес се разделям за вечно с вас и ставам жертва за народа си. Не дайте скърби за мен, защото аз си изпълнявам длъжността, но да скърбя аз, че не умирам с нож в ръка, а предаден и с мъченическа смърт. Предаден съм от моите приятели, но ги прощавам, защото те не знаят какво правят. 16 май 1876 година. Бяла черква. Бачо Киро. С подсилен конвой го подкарали към Търново. Към Балван настигнали войската на Фазла Паша. В Търново пашата влязал шумно, демонстративно показвайки, че води един от най-страшните комити. В конака били затворени и други въстаници от четата. За да спаси двама от най-младите, Бачо Киро заявил на разпитите, че те били взети в четата на сила, по негова заповед. Освободили ги. Извънреден турски съд трябвало да реши съдбата на 1000 души затворници, докарани в Търново от Фазла Паша. Не всички обаче били съдени. Новият султан Мурат, за да покаже милосърдието си, обявил амнистия. Тя обаче не се отнасяла за водачите на въстанието. Сам Фазла Паша въвел в залата Бачо Киро. По време на разпитите той заявява, че това, което е направил, счита за най-първи и свещен дълг за всеки го. Отхвърлил опитите на защитника си да го изкара слаб в ума, за да го спаси. В стихотворна реч на турски език даскалът гордо заявил: аз един Бачо Киро съм, без страх от турчин комита съм. За родината си хайдутин станах.
Недостойното поведение на подсъдимия объркало съдиите. Председателят на съда наредил на заптиите да изведат Бачо Киро от залата и в отсъствие на подсъдимия произнесъл присъдата. Смърт чрез обесване. За дните прекарани в очакване присъдата да бъде изпълнена, един от затворените четници пише: Бачо Киро бе спокоен. Пееше прощални песни към отечеството, съпругата и децата си. Преди да завърши една от песните си, откъм вратата се чу гласът на ключаря. Като чу зловещия зов, Киро стана, прекръсти се, каза: С Богом, братя, и излезе. На 28 май 1876 година в петък повеждат Бачо Киро към бесилото. Като се чу, че ще бесят Бачо Кира, ние дечурлигата настръхнахме. Струпахме се да гледаме. Имаше много народ, от конака горе чак до бесилките. Бачо Киро беше в спретната нова селска носия. Никога не съм виждал такъв човек. Върви, никого не поглежда, дигнал поглед пред себе си. Бачо Киро помолил стражата да му отвърже ръцете, за да може сам да надене въжето на шията си. Турците не се съгласили. Последните думи на войводата Даскал били: Прощавайте, братя българи, с Богом, мило отечество! Два дни телата на екзекутираните останали на бесилото. Турската власт празнувала в сковани от мъка и ужас град. Накрая разрешили телата да бъдат снети и предадени на местното женско дружество, за да бъдат погребани. На родителите и близките забранили да присъстват на погребението. Пушка на рамо аз турих, манастира Адриановски намерих. Правда да диря, аз кочих и сам въжето си окачих.